Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в Тара Магия. Благодаря ви, че отново сте тук с мен и че ще отделите от своето време, за да гледате това видео. Разбира се, надявам се то да бъде полезно за вас. С оглед на факта, че разбира се, четенето е от общ характер и не за всеки. Тук не всеки ще успее да открие резон със себе си. И затова, моля, имайте го в предвид. Както винаги, искам да благодаря на всички за това, че гледате видеята, че отделяте от ценното си време, за коментарите, за харесванията, за това, че следвате страничката ми във Facebook Тара Магия. Това е начинът, по който може да се свържете с мен. И ноември вече дойде, затова нека да видим каква ще бъде ситуацията между вас през ноември, неговите мисли, чувства, намерения, евентуални действия на човекът, за когото си мислите. Така че днес варианти няма да има. Отпуснете се, успокойте се, махнете лошите помисли и нека да видим каква ще бъде ситуацията между вас като цяло през месец ноември. Но първо ще погледнем малко повече за това, коя сте вие, кой е той и какво стои между вас в момента. Картите сега ще отговорят на този въпрос. Виждаме така, бих казала, доста често срещана ситуация между двама души. Тук ще говорим за една любов, която определено, вижда се, веднага имала своите възходи и спадове. По-скоро ще говорим за приключили отношения, по-скоро ще говорим за нещо, което към момента е застинало, няма движение, не се развива, нищо не се случва. Доста така любов, която носи дори, бих казала, риск. Има ревност тук, има гняв, има себеотрицание. Но определено, като че ли тук дамата, жената в тези взаимоотношения се опитва по някакъв начин да успокои себе си, да се отдалечи, да започне ново начало, да започне един подем в своя живот. Възможно е да сте обърнали гръб на този мъж, да сте обърнали гръб на тези взаимоотношения, да се опитвате така да стоите на една дистанция от него. Човек, който сякаш въпреки всичко обаче не ви е забравил. Вие присъствате така в неговите помисли, но като една хладна жена. Като една жена, която вече сякаш не прави достатъчно за него или поне не прави това, което на него му се иска. На него може много и всичко да му се иска, но вижда се тук, че като че ли вие сте обърнали нова страница. Обърнали сте нова страница в живота си. Виждам и възможност този човек да все още неговото сърце обаче да принадлежи на бивша негова партньорка, на жена, с която той има отношения преди, жена, с която е бил може би преди вас. Също така в неговата енергетика се чете това, че той е възможно да се води по желанията, мислите и чувствата на някаква друга жена, която доста умело така ръководи неговите стъпки, може би ръководи някакви неща в живота му, ежедневието му, може дори да му помага в работата, могат да бъдат партньори на работата, може да му бъде дори секретарка, жена, която води неговото деловодство. Така да се каже това. Разбира се, не при всички, определено няма да резонира, но между вас определено се вижда тук така едно оттегляне, тъй като хармонията тук определено не е могла. Колко пъти казах определено? Сигурно 5-6 пъти за две изречения. Извинете. Определено, ето пак. Явно нещо тук е много определено.
Бих казала, че към момента отдалечаване между вас двамата. Към момента отношенията са навлязли в една доста дълбока хибернация. И въпреки това, че сякаш все още усещате приближеност. Все още сякаш сте си близки с този мъж. Все още не можете да се забравите, да загърбите това, което е било между вас. Но и докато вие сякаш все още сте самички или самотни, или не се чувствате като част от някакво партньорство, то при човека бих казала, че има партньор в живота си той към този момент. Добре. Сега ще видим каква ще бъде ситуацията между вас през месец ноември. Каква ще бъде ситуацията между вас през месец ноември? Какво ще се случва? Какво бихте могли вие да очаквате? Тук действително единия от двама ви, сякаш и двама ви се опитвате да поемете в нова посока. Там, където е по-добро. Там, където ви очаква по-хубавото. Там, където имате повече шансове за сбъдване, повече шансове за взаимодействие. Въпреки това, знаете ли, имате вие къде да се опрете, имате опора, може би да я намирате в род, в корен, в приятели. Има откъде да вземете подкрепа. Има откъде да черпите сили. И независимо от това какво се случва, независимо от това, че може би дори отношенията към момента да са прекъснати, смятам, че те през ноември ще преминат така през някаква сериозна промяна. И може би този човек ще се опита да се докосне отново до вас, ще се опита да поднови, да възроди. Може би това е правилният термин тук, тези отношения. Смятам, че наистина сериозни промени предстоят и ако вие смятате, че това е самият край на тази връзка, мисля, че определено тук ще се случват още неща, ще преминавате през наистина някакви моменти с този човек, през които вие ще имате възможност да изречете, да използвате словото си като оръжие. Ще можете да му съобщите нещо, ще можете да му кажете нещо. И изключително бих казала, че този мъж в реалността се изявява доста, може би незаинтересован, може би доста хладен, остър, студен на моменти. Вътре обаче дълбоко в него се чете едно любопитство. Какво става с нея? Сама ли е? Какво прави? С кого е? Как преминава през живота? Как се бори с духовете си? Все още ли се страхува от това нещо? Има някакъв страх във вас, за който човекът си спомня и така до някъде бих казала, че той се чуди дали все още ви е страх от нещо. Някакъв страх ваш. Изключително подозрителен човек относно това какво се случва в живота ви. Може би му е много неясно, може би сте успяли да го заблудите за нещо, дори може би така да сте накарали някой да излъже вместо вас или да го заблуди нарочно. Изключително неясно му е на този човек какво се случва с вас и той иска да разбере. Може дори да пита, може дори да подпитва. Много силни мисли, между другото, свързани с вас. Спомени, дори може да има някакви спомени този човек с някакъв път, който сте преминали заедно. Една крепост, която той е срушил именно заради вас. Човек, който
още изпитва емоция, все още изпитва чувства към вас, но сам много ясно стига до извода, че тук нещата сякаш са невъзможни. Невъзможност за съхранение, невъзможност за промяна, трудност за промяна, невъзможност за преминаване така през... Вие двамата като че ли не можете да постигнете съгласие с нещо. Но се четат, въпреки трудностите и въпреки невъзможността тук за промяна, сякаш вашето време е изтекло. Нашето време изтече, казва той. А ще можем ли отново да обърнем тук пясъчния часовник? Има някаква надежда в този мъж. Надеждата се видя и тук горе, защото карте дават една индикация за това, че тук като че ли този човек ще се опита отново да възроди тези отношения, отново да се докосне, отново да ви събуди. Може и наистина да ви събуди докато спите, може да ви събуди извън или някакво известие. И сякаш казва, ти си дявол, ти си дяволица. Какво направи, как го направи? В очите на този мъж вие сте така, наистина изключително умно и разумно момиче, но и така една жена, която с нея шега не бива. Чувства, макар и прикрити, се четат тук в неговата енергия и надежда. Надежда, че вие все още като че ли отново ще използвам тук надежда и вие пазите надеждата. Надеждата му е, че вие пазите надеждата тук за тези взаимоотношения. И се надява, че най-вероятно надява се да го чакате. И пак в него обаче има едно високо его, едно постоянно гладно себелюбие. Този човек. Разкъсван от вътрешни противоречия човек. Човек, който обаче ще иска отново да ви примами. Много ще иска да ви примами, да попаднете в същия капан, в същата клопка. Той няма да може да се въздържи. Той няма да може да стои просто хей така да не прави нищо. Дори бих казала, че изпитва известно усещане за безпомощност на моменти, що се отнася до вас. Той смята, че вие сте обърнали мирогледа си някъде в нова посока, градите смело своето бъдеще напред. И така, макар и малко страхливо и неумело, сте готови отново да отворите сърцето си за някой друг. Смятам, че между другото и точно това сте му показали, че най-вероятно тук въпросът не стои като това той да е единствения мъж във вашия живот. Има намек за нещо подобно. Намеренията на този човек са да не стои безучастен. Той отново ще се появи, ако го няма, или ако сте в отношения, той ще се опита да ги скрепи, ще се опита да ви постави в позиция, в която да бъдете на негова страна. Отново да не можете без него, отново да искате тези взаимоотношения, отново да чакате с трепет. Все още обаче виждам една неготовност за действие в този човек. Защото като че ли тук твърде възможно е наистина да има намеса на някаква важна жена в неговия живот. Изключително важна и тя не се колебае да действа, тя взима решенията бързо, без въобще да губи време. Бих казала, че тук като че ли вие е възможно да сте загубили част от времето на тези взаимоотношения в много мислене и в много чакане. Твърде много сте премислили, твърде много страх е имало във вас.
А самият той, вижда се, че този човек все още изпитва колебания. Не знае как да подходи, не знае какво иска от тези отношения. Трето лице се намесва тук. Нещо спира импулса му. Нещо не му дава да върви напред. Нещо не му дава да изпрати СМС-а, да изпрати писмото, да направи някаква крачка. Изключително колеблив и на моменти остро настроен мъж. И въпреки това дълбоко в себе си той все още силно се интересува от това какво става с вас, как живеете. И дали все още изпитвате тук някакъв страх от нещо. Бих казала, че в скоро време тук, поне за хората, които сте разделени по-отдавна, може би до 2 месеца, този човек ще му трябва дори повече, хайде да кажем 3 месеца, да предприеме някакви действия, за да покаже той, че все още иска да влезе в някакво примирие с вас, тъй като се вижда, че между вас очевидно е било война, така че за това говорим за едно примирие. Минали сте и през такъв етап. Но определено обаче, отново определено, мисля, че този човек умело ще знае как да действа, как да направи нещата. Спрямо вас. Очаквайте действия от него. Но вие, все пак да видим, тук влязли сте в ролята на една непоколебима, като че ли всяка жена, но нещо не е съвсем така. Имам тук съмнение, че вие все още не можете да загърбите този човек. Ами не можете. Все още вашата емоция е свързана с него. Все още вашата емоция е свързана с него. Все още чувството ви за добро, чувството ви за така изпълняване на желание е свързано с този човек. И мисля, че отново бихте жертвали себе си, започвайки отново отношения с него, тъй като виждам все пак някакво проявление, макар и няма да е скоро, то ще бъде може би след 2 или 3 месеца, но този човек отново ще се появи, ще се завърне или ще даде заявка за това, че ще иска да ви види, той ще действа. Ще се изправи и ще действа и все пак. Нужен ли ви е той? Необходимо ли ви е това нещо? Вие, вижте, смятам, че вие прекрасно можете да се справите с всички предизвикателства в живота си без него. Той не ви е необходим, казват картите. Вярната посока е вашата в момента. Силата е с вас. Контрола върху себе си. Вие сте взели, отново сте се усетили умеещи да контролирате себе си. Вие можете да работите и да вървите напред и без него. Това определено не ви е необходимо. Напротив, дори по-скоро тук се вижда, че този човек сякаш омърсява вашата невинност, омърсява на моменти вашата чистота. Трябва да подходите с известна доза съмнение относно този човек, защото той дори да се появи отново, дори да поиска, както вече споменах преди малко, тук много внимателно трябва да попитате бедното ви сърце дали ще може да издържи отново този човек пак да стане хладен, пак да стане студен, пак да стане неразбиращ и остър на моменти, режещ. Така че внимавайте отново да не изпаднете в някакъв вид илюзия, която да не може да бъде подплатена в реалността. Имайте си едно на ум. И
Пак как живее без вас той? Ами не добре. Бих казала, че не живее добре. Този човек се губи в съжаления, в невъзможности, в изключително голяма доза страхове. Може дори да има някакъв нарач от пороци, които носи под мишницата си. Може дори да пие малко повече и да не намира правилния начин и посока да се изправи, въпреки че виждам, че твърде възможно е наистина да не е сам той. Тук има една дама, която е възможно, ако знае за вас, да е така доста остро настроена спрямо вас и да се е опитала да развали вашите взаимоотношения или по някакъв начин комуникацията между вас, да ви извади от играта. И най-вероятно е успяла, както се вижда тук, защото наистина има едно отдалечаване между вас. Какво да направите вие? Какво да направите вие? Видяхме, че можете съвсем спокойно и без него. Търсете новата любов. И така както катедралата се гради от основите, пък и всяко друго нещо в живота, за да има градеж, за да може да изградите нещо ново, преминете в една нова позиция. Осмелете се да преминете от другата страна, да преминете през една порта, в която след като преминавайки ще трябва да се сблъскате, разбирате се, и с емоциите, и с чувствата. Това винаги е трудно, не винаги успяваме да се справиме с тези неща, но трябва да има нов подем тук и ново начало. И тогава, излизайки от зоната си на комфорт, ще успеете, може би, да намерите своето щастие. И то ще бъде щастие и тогава, когато е тъмно, и тогава, когато е трудно, и тогава, когато е неразбрано, когато се чувствате самотни и нещастни. Все пак ще има някой, който ще вие срещу луната, но с вас. Така че потърсете новия шанс, новото в живота си, не се спирайте. Повестявайте смело чувствата си, любовта си и тогава със сигурност ще бъдете победител в една тежка битка. Битката с това дали да се потопим в носталгията, да се опитваме да върнем старото или все пак да отворим златната врата, златната порта към новия живот и към новата любов. Едно такова четене се получи днес. Аз ви благодаря, че бяхте с мен, че си прекарахме отново време заедно. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам една прекрасна, спокойна и тиха нощ, прекрасна вечер. Дано е топло в душите ви и да има усмивка на лицето ви. Благодаря отново и обязателно не забравяйте да носите магията в себе си, жива, онази чистата и светлата.